Накратко, за хиперактивността с дефицит на вниманието. Синдромът на дефицит на вниманието и хиперактивност, съкратено СДВХ, е неврологично състояние, характеризиращо се с постоянни модели на невнимание и/или хиперактивност и импулсивност, които не могат да бъдат напълно преодолени само с воля и дисциплина. Тези симптоми могат значително да засегнат ежедневното функциониране и развитието на индивида. СДВХ засяга средно около 5% от децата по света. Състоянието най-често е генетично обусловено, но може и да е предизвикано от досег с токсини по време на бременност, пренатална травма или травма по време на раждане. Хората с СДВХ имат особености при възприемането и обработването на информация от мозъка. Сензорните сигнали, постъпващи от външната среда, се възприемат и обработват по различен начин от мозъка. Какво означава това? Всяко човешко същество непрекъснато възприема стимули, когато вижда, чува, чувства. Всички те се филтрират от определени зони в мозъка, сортират се и информацията се възприема в определен ред. Човешкият мозък не е в състояние да обработи цялата сензорна информация, постъпваща едновременно по всички канали от околната среда и собственото тяло. Ако не се осъществяваше филтриране, постоянно щяхме да бъдем измъчвани от храносмилателните си органи. Също така, очите ни виждат твърде много, за да може мозъкът ни да класифицира и обработи всичко. Ето защо много неща просто се пропускат. При децата с СДВХ този филтър на информацията не се осъществява в същата степен, както при хората, чиято нервна система работи по стандартния начин. Това означава, че те виждат, усещат, чуват, помирисват и вкусват много повече от хората в норма. Техният мозък е затрупан с информация. Затова някои от тях са толкова нервни, изпитват желание да се движат постоянно, тичат от едно място на друго, лесно се разсейват и забравят много неща. Те просто забелязват и искат да направят твърде много наведнъж. Поради тази причина те също изпитват трудности при решаването на проблеми и контролирането на импулсивността си. Тези трудности ги карат да влизат в спорове и да губят контрол над действията си. Някои от тези деца не могат да постигнат добро академично представяне, въпреки че имат нормален интелект, защото успяват да се концентрират само върху неща, които са им интересни в момента. СДВХ е състояние, което остава за цял живот. Все пак съществуват методи, които могат да намалят негативните прояви на това състояние. Една възможност за повлияване на поведението е работа с квалифициран психолог, който да помогне на детето да си изработи стратегии за овладяване на социално неприемливото поведение, импулсивността и прекалената емоционалност. Тази терапия изисква повече време, но е по-устойчива и безопасна за здравето на детето в дългосрочен план. Медицинско лечение под формата на хапчета е друга от възможностите за терапия. Лекарствата подпомагат филтрирането на стимулите от околната среда в съответните области на мозъка, за да могат децата да не бъдат залети от впечатления. За съжаление, тези лекарства все още имат много странични ефекти, като загуба на апетит, проблеми с съня, главоболие, емоционална нестабилност и други. Затова приложението им трябва да е добре обмислено и предписано само от лекар. Важно е да отбележим, че само защото едно дете е диво или шумно, и това не го прави хиперактивно. Най-важният симптом, който определя дали едно дете има СДВХ или не, са проблемите с вниманието. Ако имате притеснения за това дали детето ви има хиперактивност, за поставяне на диагноза е необходимо да посетите психиатър, който е специалист в тази област и може да направи обследване на детето ви, както и да ви даде препоръки за терапия. Много известни личности с СДВХ са постигнали значителни успехи, превръщайки състоянието си в суперсила. Ключът е в разработването на индивидуални стратегии за управление на симптомите и осигуряване на подкрепяща среда и разбиране. За повече информация посетете netipичen.org.